Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Избираме петият президент на страната. Гласуваме и за референдум. Над 190 000 бургазлии днес имат право да гласуват. Изборният ден в Бургас започна нормално, точно в 7 часа. Изборните секции отвориха врати и всички гласоподаватели вече имат възможност да изберат президент и вице-президент на Република България, както и да гласуват за референдум. Още в първите минути от началото на изборния ден не липсваха желаещи да упражнят правото си на глас. Ами очакванията са да става все по-хубаво, народа ни да е все по-добре и така. Гласувах и за президент и за референдум. Какви са ви очакванията за петия президент? Да бъде истински българин. А за референдума какво очаквате и какво мислите за него съответно? Мисля, че референдуми трябва да съществуват, трябва да се иска и мнението на народа по някои от съществените въпроси за България. Не за своя, за президент. Какви са вашите очаквания за петия президент? Много добри. Като, например, какви според вас качества трябва да има той? Качествата да обединява републиката и за благоденствието на България. На тези избори, освен че избираме президент, гласуваме и за референдум. От секционните комисии са категорични, че по никакъв начин няма да изпитват затруднения и се надяват изборния ден да протече нормално. Мисля, че няма да имаме проблеми, защото сме гласували и за народни представители и кметове едновременно, така че и пак имахме референдум, така че и с три бюлетини сме гласували, така с две бюлетини няма. Смятам, че няма се затрудним. Аз съм дългогодишен председател на секция, така че мисля, че няма да имаме проблеми. Заради провеждането на два вота за референдум и за президент, изборният ден ще бъде удължен с 1 час и ще приключи в 20 часа. 14 от секциите в област Бургас има възможност за машинно гласуване. Те се намират в градовете Бургас, Карнобат и Айтос. Бургаските училища с възможност за експериментално гласуване са княз Борис I, Георги Сава Раковски и Константин Петканов. Машинното гласуване в тези секции е пожелание на избирателя. Гласоподавателите ще имат възможност да подадат своя глас машинно само за президент и вице-президент. Ако някой има желание да гласува и за референдум, той трябва да използва хартияна бюлетина. Той пожелание, машината е тук, зад параван, който пожелае да гласува машинно, ще му бъде дадена възможност, като застане зад пред машината, натисне секретаря бутончето, че трябва да гласува, вече излиза листата, той има възможност да се избере за кой ще гласува. Всичко е с тъчскрин, с докосване, гласува, после вижда за кого е гласувал и трябва да потвърди. Ако не потвърди, пак се връща на листата. Ако се избере друг кандидат, може, няма възможност за грешки. Там не може да се попълва за двама души да гласува, защото като натисне втори кандидат, изтрива се това, за което е гласувал първия път. И вече когато потвърди, излиза бюлетината, той се изгъва и я пощава в една кутия. Е тази кутия. А каква е разликата между машинното и гласуването с бюлетина? Почти никаква. Само трябва да са информирани гражданите, които искат да гласуват. Които са по-младите, може би ще се оправят по-бързо. Възрастните едва ли ще се оправят, но имат възможност с бюлетина да гласуват. Оказа се, че машинното гласуване бе по-лесно за тези, които първи упражниха правото си на глас. Аз съм много доволна, че има машинно гласуване, защото все пак новите технологии трябва да навлизат в страната и да става по-бързо. Секциите, които предлагат машинно гласуване, са общо 14, по 3 в Айтос и Карнобат и 8 в Бургас. Ще гласувам за стабилност и устойчиво развитие на страната, засилен и конкурентен Бургас. Това заяви кметът на община Бургас Димитър Николов малко преди да упражни правото си на глас. Точно в 10:30 часа кметът на община Бургас Димитър Николов, придружен от съпругата си, дойде в професионалната гимназия по автотранспорт, за да даде гласа си в изборите за президент. За стабилно и устойчиво развитие на град Бургас. За силен и конкурентен град и просперитет.
Кметът на община Бургас Димитър Николов призова бургазлии и жителите на общината днес да намерят време и да упражнят законното си право на глас. Да използват гражданското си право. Призовавам всеки, който иска да има отношение към бъдещето на България, към своя град, да излезе и да гласува. Това е право на всеки. Димитър Николов се надява на тези избори в общината да има по-висока избирателна активност, предвид и по-големият брой на разкритите секции. Надявам се увеличената бройка на секции да даде възможност за по-нормално протичане на изборния ден. Другото различно е, че за първи път имаме открита и подвижна секция. В подвижната секция бяха ни заявени 50 граждани, които желаят да бъдат обслужени от подвижната секция. Те отговарят на изискванията, проверени са и вече тя функционира. На различни части на Бургас се намират адресите на избирателите, в кварталите, в селата, както и в центъра на града. Освен за президент, кметът Димитър Николов гласува и за националният референдум. Гласувам за президент, който е българопоклонник, а не за такъв, който да се влияе от чужди интереси. Това заяви областният управител Вълчо Чолаков. Областният управител Вълчо Чолаков заяви, че бъдещият президент трябва да отстоява националните интереси. Затова гласува за този кандидат, който вярва, че ще го направи. Гласувам за президент българопоклонник, а не чуждопоклонник. Президент, който да отстоява националните интереси и да се ръководи само от това, което българите искаме, а не някоя друга държава. Да е свободен и да има силата да отстоява това, което искаме ние българите. Затова ще гласувам. Областният управител Вълчо Чолаков призова бургазлии да гласуват и заяви, че вярва в мъдростта на техният избор. Смятам, че българин е достатъчно мъдър, за да подреди управниците си по начин, по който той желая. Областният управител гласува в Търговската гимназия. В Бургас своя избор за държавен глава направи и министърът на околната среда и водите Ивелина Василева. Тя гласува в секция в гимназия с преподаване на английски език Гео Милев в Бургас. Министър Василева бе придружена от своята майка. Тя заяви, че следващият президент трябва да гарантира на първо място сигурността на страната ни. Следващият президент на България трябва да гарантира стабилността и сигурността на държавата. Трябва да защитава интересите на всеки един български гражданин. Министър Василева гласува и за националното допитване. С голяма активност премина изборния ден в Айтос. Хората гласуват както за президент и вицепрезидент, така и за национален референдум. Въпреки че урната с гласовете за референдума изглежда доста по-празна, всъщност активността и в двата избора е еднаква. Ами, защото са в пликови. Защото са в пликови, а тук е пръснато просто и за това. Но мисли, че са почти наравно. Ама за двата вота ли гласувахте? Да, за всичко гласувах. Защо според вас е важно да се гласува? Ами, защото всички се грижим за благото на държавата. Кметът на Айтос Васил Едрев бе сред гласоподавателите, които предпочетоха машинното гласуване. Мисля, че бъдещето е натам, защото новите технологии навлизат навсякъде, така може би трябвало да навлязат и тук в провеждането на изборите, независимо какви са. Това ще улесни хората и ще даде по-бързо протичане на изборния процес. Градоначалникът на Айтос обаче бе сред малцината избрали новите технологии във вота. Масово айтозлии избягваха машинното гласуване. Прецених, че е по-добре на хартиен носител да гласувам. Какви са ви мотивите? По-трудно или заради фалшифициране? Не, в никакъв случай по-трудно. Прецених, че може би е по-сигурно. Никога не съм гласувала за това. По-сложно ли ви се стори? Не, аз просто не знаех, че в момента има машинно гласуване за това. Проявих интерес тук в 10-та секция, отидах, разгледах машината, но не съм запознат и не гласувах. Обяснение имаше достатъчно по телевизора, поне аз мисля, че беше достатъчно обяснено, но още никой не е гласувал. Според членове на секционните комисии, ще отнеме известно време хората да се престрашат и да използват новото машинно гласуване. Спокойно и без напрежение преминава изборния ден в Камено. Няма сигнали за нарушения или нерегламентирано разпространяване на агитационни материали.
Пета избирателна секция в Камено традиционно е една от най-активните, независимо какви избори се провеждат. Активността за момента си е нормална, като за всички останали избори. Факт е, че задължително гласуването според вас означава ли, че повече хора ще дойдат? Не. Не. Просто нашата секция се гласува. И това няма да даде никакви... Няма да има повече или по-малко, според мен. Гласуваме за положителна промяна в България, заявяват младите хора в Камено. Това е идеята. Е по-добре да има повече гласове, всеки да си каже мнението и да се надяваме, че всичко ще бъде по-добре така. За да могат нещата да потръгнат по-добре, за да може България да върви и да става все по-добре и ние да сме доволни като граждани. Винаги активен и обществено ангажиран е и 88-годишният дядо Данио. Независимо от вида избори или сезона, в който те се провеждат, той винаги се явява пред урните. Откак се гласува, като съм станал от 16 години нагоре, винаги съм гласувал. И през бай Тодоро време и сега винаги съм гласувал, защото то е едно право на мене да гласувам и да избирам човек. И като гласувам за някой, като го изберат, сетне ако взема така малко по-груби думи да казвам към него, викам бе, аз съм виновен, съм гласувал за него. Дядо Даню сподели, че неведнъж е писал писма до различните правителства, независимо коя партия е на власт. Отговорност е то, голяма отговорност на всеки български гражданин да гласува, защото то е негово право и същевременно и задължение да гласува за човек, който може да прави нещо в България. В най-активната секция в Камено вота си упражни и кметът на общината Желю Вардунски. Каменовци винаги са били будни като население и обществено отговорни хора. Защо е важно да се гласува? Важно е да се гласува, защото всеки трябва да се каже своето мнение, а не в последствие нали, само да се критикува. Просто всеки трябва да има някаква гражданска позиция и всеки буден човек с така разумен би трябвало да гласува. И за президентския вод, и за референдума активността е еднаква, заявиха от секционната избирателна комисия. Но, както каза и дядо Даню, другата седмица пак ще се идва до урните. Нямам моралното право да не гласувам, това заяви кметът на Карнобат Георги Димитров минути преди да упражни правото си на вод. Отговорността да гласуваме на избори е споделена между всички нас, сподели кметът Георги Димитров, който гласува за референдума и за кандидата за Дондуков 2 в 27-ма избирателна секция в Карнобат. Гласуването е отговорност. Не можем само да искаме. Трябва нашата воля да бъде засвидетелствана по някакъв начин, за да споделим отговорността на тези, които сме избрали да ни управляват. В този случай аз също съм плод на такъв избор, говоря като статус обществен, като кмет. Бъдещето ни е резултат от нашата гражданска позиция днес. Затова активността в изборите е огледална собствената ни отговорност, заявиха и карнобатлии. Излизат да протестират на площада, като ги питат, като ваши журналисти казват, че не са гласували. Трябва да гласувате. Аз мисля, че вие, вашето поколение, младите не гласувате, дори моите деца не ходят да гласуват. Какво им казвате? Какво им казвам? Казвам им, ако искат нещо да се промени, трябва да гласуват. В Карнобат изборният ден преминава спокойно, заявих и от секция номер 3. Няма сигнали за нередности и за нерегламентирана агитация. Абсолютно всичко си е спокойно, нормално, тихо, мирно. А спрямо други избори, как определяте активността? Ами добра активност. Въпреки, че в Карнобат също имаше 3 апарата за машинно гласуване, избирателите предпочитаха да ги избягват. Защото другия начин не ми е познат. Нямам разяснение как точно се прави и така. Честно казвам, дори не знаех, че има такова гласуване. Може би не съм в час с нещата, не знам по принцип. Не мога да кажа, че се интересувам чак толкова задълбочено, обаче горе-долу ги следя нещата. И не знаех, че има такъв вид гласуване. Оказа се, че слабият интерес към машинното гласуване влияе демотивиращо и върху членовете на секционните комисии, които дори забравяха да предложат на избирателите този вид гласуване. Висока избирателната активност в община Средец, изборния ден в града протича спокойно.
Въпреки че се извиха опашки пред избирателните секции в Средец, гласуването ставаше сравнително бързо. Добрата организация на членовете на секционните комисии не позволяваше хората да чакат дълго, за да упражнят правото си на вод. Поне в нашата секция всичко е нормално за сега. Виждате, че малко хора се струпаха, но иначе няма проблем. Изчакват се, всичко е нормално. Днес правото си на вод упражниха по-голямата част от жителите на Средец. Пред турните дори чакаха и майки с колички. Искаме по-доброто в живота. Мислям, че с решение на някои въпроси по отношение на референдум, по отношение на избирането на съответните лидери, нещата следва да се подобрят. Живота като цяло да е по-добър за младите хора, за възрастните хора и за нашите деца. Децата, бъдещето да е по-добро и така. Аз знам за кой гласувам. Смятам, че ще промени. Повечето от жителите на Средец споделиха, че упражниха правото си на вод, както за президент, така и за референдум. Днес правото си на глас упражни и кметът на община Средец Иван Жабов. Той сподели, че гласува за по-доброто бъдеще на България. Кмета Иван Жабов дойде придружен от съпругата си, за да упражни правото си на вод. Той гласува в пенсионерският клуб в Средец. Аз днес гласувах за по-доброто бъдеще на България и България да бъде една силна и стабилна държава. Кмета на Средец призова гражданите да гласуват, защото всеки човек има правото да реши кой ще бъде новият държавен глава през следващите 5 години. Всеки един трябва да даде своя вод, защото той е много важен за държавата, за доброто на държавата. Така че аз мисля, че с дължителното гласуване процента на гласуваните ще бъде по-висок. Заедно с кмета Иван Жабов правото на вод упражни и неговата съпруга. Спокойно протича изборният ден в община Поморие. Избирателната активност в морския град е висока. Въпреки че имаше опашки от чакащи, за да упражнят правото си на вод, хората бяха спокойни и изчакваха реда си. Моите хора да останат тук. Най-вече. Всичко да се промени. Всичко, защото нищо не е в ред, както трябва. Не виждате рибата съвмирисва от главата. А ние всичките трябва да вземем в ръце. Конкретни пенсии не да се увеличат. Много не са малки пенсиите. Според председателите на изборните секции, досега никога не е имало толкова спокойни избори, въпреки високата активност. Много са активни в тая секция, вече имаме около 90 гласували, така че да се надяваме, че всичко ще мине нормално и ще си дадат гласа кандидатите. Първият успешен местен референдум в България бе проведен в Поморие преди 7 години. Тогава гражданите на морския град казаха не на петролопровода Бургас-Александрополис. Днес отново поморийци упражниха правото си на глас за референдума. Най-вече за референдума гласувах. Защо? Как защо? Защото много пари взимат партиите. Заради това. Гласувам за референдум. Защо? Трябва да се промени нещо. Трябва да се променят нещата в България. Има много неща да се променят. Надявам се да се променят субсидиите на партиите и някои други неща във връзка с референдум. Гласувам за стабилна и силна България. Това заяви днес кметът на община Поморие Иван Алексиев. Кметът на община Поморие упражни правото си на глас в училище Иван Вазов. Правилният път, който сме поели за като част от голямото европейско семейство, да сме част наистина от Европа с собствена визия, с запазвайки собствените ценности, но споделяйки европейската интеграция и европейските ценности. Така че гласувах наистина за едно по-добро бъдеще не само за нас, а и за нашите деца, за идните поколения, за една спокойна, стабилна и сигурна България. Кметът на Поморие Иван Алексиев гласува и за референдума. Референдума наистина е много хубаво нещо. Това е допитване до хората по важни въпроси, наболели въпроси от деня. Така че аз много се радвам, че хората гласуват наистина и за референдума. Виждате, всички са усмихнати, позитивно настроени, така че очаквам един добър резултат и за референдума. Кметът на община Поморие призова всички хора от морският град да гласуват, за да могат лично да определят кой да бъде следващият президент на България.
Учудващо слаба е избирателната активност в бургаския квартал Победа. Това заявиха председателите на секционните комисии. Едва 10% от имащите право на глас са отишли до урните. Днес коридорите на училище Христо Ботев в бургаския квартал Победа бяха почти празни. Там се виждаха само наблюдатели и едва няколко желаещи да упражнят правото си на глас. Според мен се дължи на това, че хората не могат още да разберат каква е ролята на президента, за да има и по-голяма избирателна активност. Много хора в Победа дори не знаеха за какво се гласува днес. За какво гласуваш? Не знам за какво. Знаете ли какви са въпросите на референдума? Знам много добре, обаче не ми се говори сега. Еми ще се надявам и България да се подобри и нали, управляващите да съдействат за гражданите. Поради слаба предизборна кампания или друга причина, днес няма желаещи в квартал Победа да упражнят правото си на глас за президент и референдум. Днес всички паспортни служби на територията на област Бургас работят. До 19 часа те ще издават удостоверения за изборите и референдума на гражданите, които нямат валиден документ за самоличност. Паспортна служба Бургас е създала необходимата организация. Тя дава възможност на гражданите, които не притежават лична карта поради изгубване, кражба, повреда, унищожаване или с изтекал срок на валидност да упражнят правото си на глас. Те могат да дойдат във всички служби паспортни в Бургаска област, като си подадат документи за издаване на нова лична карта. В такъв случай веднага ще им бъде издадено удостоверение за гласуване. За упражняване правото на глас за президентски избори и за референдума се издава едно общо удостоверение. Удостоверенията за гласуване се издават веднага, безплатни са и служат само за изборния ден. В случай на провеждане на втори тур на изборите за президент и вице-президент на Република България ще се издават нови удостоверения от 8 ноември. За осми път в новата история на страната избираме президент на страната. Провеждането на президентски избори започва след 10 ноември 1989 година. Първите два пъти изборът е направен от Народното събрание, а след 1992 година пряко от всички имащи право на глас. При първите два президентски вота на 2 април и 1 август 1990 година държавният глава е избиран не пряко от парламента, а една година след това пряко от избирателите. Първите избори се провеждат на 3 април. От името на парламентарните групи на БКП и БЗНС за поста е предложен председателят на Държавния съвет Петър Младенов. Той е избран с пълно единодушие. Вторите избори също се провеждат не пряко, но този път от Великото народно събрание. Така на 31 юли 1990 година от името на СДС е номиниран Желю Желев. Той получава подкрепата на БСП, а след това и на БЗНС и ДПС. Така Желю Желев е избран за поста с необходимото мнозинство. През 1992 година са проведени третите президентски избори. На тях най-голяма подкрепа получават Желю Желев и Блага Димитрова, а на второ място остават Велко Вълканов и Румен Воденичаров. Четвъртите президентски избори се провеждат през 1996 година. Най-много гласове печелят Петър Стоянов и Тодор Кавалджиев. Следват изборите през 2001 година. На тях Петър Стоянов и Нели Куцкова остават втори, а победители са Георги Първанов и Ангел Марин. Те повтарят победата си и на шестите президентски избори през 2006 година. Тогава втори остават Волен Сидеров и Павел Шопов. Предишните седми поред избори са спечелени от Росен Плевнелев и Маргарита Попова, а втори остават Ивайло Калфин и Стефан Данаилов. С най-голям брой гласове е избран Желю Желев през 1992 година. Почти 3 милиона души, а с най-малък Росен Плевнелев през 2011 година близо 1,7 милиона души. Така се разделяме. Останете с програмата на Канал 0 и изборното студио с водещ Веселин Пренеров.